А сега продължаваме, защото Европа е люлката и на класическата музика. Отдавна тя привлича хора от цял свят. Доказано е, че дори растенията реагират и растат по-бързо, а стените не са пречка за нейното разпространение, защото вълните й проникват през тях. Гости на Деня на Европа са руският цигулар Вардан Маркус и българският тенор Росен Антонов, които успешно съчетават наследството на класиката с модерния аранжимент. Русия, благодаря ви, че ни спасихте. Благодаря ви, че сте с нас. Заповядай. Как се чувствате на 9 май двамата? Я отлично чувствую, потому что сегодня день особый, праздничный, и в моей стране тоже сегодня в моята страна днес има едни огромни празнични манифестации, Денят на победата. Това е един общ празник. Гледахте ли военния апарат по телевизията? Да, гледах днес специално, потърсихме канал, който да го предава и съм трогнат. Струва ли си да се харчат толкова пари за един парад? Так много денег ради парада. Казаха, че струвал 40 милиона долара или евро, не мога да бъда точно. Сигурно за една такава проява се струва да се харчат пари. За да отбележим 65-та годишна от победата. Това е дань към паметта на всички участници във войната, на всички ветерани. А защо все пак руснаците честват повече 9 май като ден на победата, а не отбелязват чак толкова много 9 май 50-та година, когато се поставя началото на Европейския съюз, на Европейската общност? Защото според мен основното бреме на войната е легнало върху Съветския съюз и 9 май е станал именно ден на победата на съветския народ. Росен, ти чрез музиката ли се чувстваш по-европеец? Чувствуете себя в большей степени Нас европейцем. ни свърза Вардан Маркос преди всичко класиката. Нас связывает И классика. нашето обединение в името на изкуството да вървим напред и да раздадеме. Ние сме много отговорни към по-младото поколение от нас, за да можем да им помагаме, тъй като минаваме ние в един труден път и затова в момента се обединяваме да направим един общ проект в България, в Русия и в Украина. В европейското културно наследство класиката ли е нещото, което обединява всички европейци заедно? В основата винаги е класиката. Това е моето мнение. И трябва да покажем на младото поколение, че класиката се заслужава да се цени и да се обърне внимание над нея, тъй като много в България се остави в заден план. Ти видя ли предишния ни събеседник Пламък, който обиколил Европа с велосипед? Гледа ли го? В България имаме много таланти в различни области и трябва да ги подкрепяме. Независимо от това в каква област е, нали? Трябва да бъде подкрепен всеки един, както казва Том Джонс, на талантливия човек винаги се пречи и за това трябва да се отварят вратите както в Европа, така и в България. Нашите млади хора да не бягаме и да гледаме в чужбина, да останем тук, в България. Какво ще ни изпълниш сега? Искам да изпълня из Крис де Бърк, по текст на Крис де Бърк, A Boy From Nowhere, из репертуара на Том Джонс. Нека да я чуем. Just until tomorrow, how can I display what I know I'm alone?
of the man alive. And the vessel still all fight for the need to survive. So was the future. No matter when I go, I still belong. Denied and shy, with good honest man grows weak and the rich grows slow. Sound is love. Another down, another boy, I'm waiting from nowhere. My next turn will be guaranteed before we go away. It's I find to survive just until tomorrow. One more month to live, and the wait is hard now. Here is the last На добър път, България! Заповядай, Росене, тук. Аз в това време да Благодаря питам ви. Маркос. Би ли превел сега на Маркос аз какъв медал получих днес? Знаете кой? Поне какой пише на медаль български. получил сегодня? Ой, Поздравляю, поздравляю вас. Това е по повод поводу 65-та годишна от победата над нацизма. Възпоменателен медал, който е даден на много хора, които по някакъв начин са съдействали за организирането на тези празници в България и в Русия от българска страна, естествено. Българска страна. Ну, это все-таки общий праздник. Това е един праздник общ Европы. празник, това е празникът на И, Европа. конечно, мы все И разбира се, люди всички Европы и ние, должны Да. хората от Европа, любви. трябва да живеем в една обща Какво любов. ще ни изпълниш сега? В съгласие. Що ви нам изпълните? Я сейчас исполню Ще Антонио Вивальди. изпълня «Зима». Антонио Вивалди Зима. Заповядай. Пожалуйста. Маркос Вивалди Зима.
Браво! Браво! Преди да ви изпратя, кажи за вашия 14 юни концерт. ви каним всички, започва нашето концертно турне. Зимният дворец на спорта. Добре дошли всички. Благодаря ви, че бяхме заедно в неделя. Благодаря. Благодаря.